Ако постоянно започваш нещо и се отказваш, ако отлагаш важни решения или усещаш, че сам си пречиш, това видео е за теб. Ето 5 техники, с които можеш да започнеш да прекъсваш самосаботажа. Още днес. Първата техника е да осъзнаеш какво отключва самосаботажа. Всеки път, когато започнеш да отлагаш или решиш да се откажеш, спри за момент и се запитай: какво ме плаши точно сега? Много често причината не е липсата на знания или способности, а страхът от провал, от критика или дори от успех. Когато назовеш страха, той вече няма същата сила на теб. Втората техника е да спреш да мислиш за крайната цел и да се съсредоточиш само върху следващата малка стъпка. Ако искаш да започнеш да спортуваш, не мисли за една година напред, започни с 10 минути днес. Ако искаш да се развиеш бизнес, направи едно обаждане или изпрати един имейл. Малките действия са тези, които изграждат големите резултати. Третата техника е да наблюдаваш начина, по който говориш на себе си. Ако вътрешният ти глас постоянно повтаря: не мога, няма да се справя, не съм достатъчно добър или добра, спри и се запитай: бих ли говорил така на човек, когото обичам? Ако отговорът е не, не го казвай и на себе си. Започни постепенно да заменяш самокритиката с някакви по-реалистични мисли. Четвъртата техника е да спреш да чакаш перфектният момент. Истината е, че такъв почти никога не идва. Ако и чакаш да имаш пълна увереност, вероятно ще чакаш много дълго. Увереността не идва преди действието, а след него. Всеки път, когато направиш нещо въпреки страха си, мозъкът ти започва да изгражда нов модел на поведение. Петата техника е да отбелязваш всеки малък успех. Повечето хора виждат само какво още не са постигнали и пропускат напредъка, който вече са направили. Записвай всяка малка победа, така тренираш мозъка си да вижда развитието, а не само недостатъците. И най-важното, бъди търпелив към себе си. Самосаботажът не се е появил за един ден и няма да изчезне за един ден. Но всяко малко действие, което предприемеш по някакъв начин, въпреки страха, отслабва старият модел и изгражда нов. Не е нужно да бъдеш перфектен, нужно е просто да не спираш по някакъв начин. Именно постоянството и несъвършенството променя живота.